управител и фризьор съм на този салон от 6 години. Началото беше трудно, но разбира се, с времето екипът се разрасна. Работата влезе в ритъм. Вече мислиме дори това да се превърне в верига. Разбрах, че от април месец има промяна, свързана с касовите апарати. Честно казано, новата наредба не ме притеснява, защото аз използвам вече устройство, което отговаря на всички изисквания. Моделът Compact M е изключително практичен и удобен в ежедневната работа. Избрах точно него, защото е компактен и в същото време стабилен. Освен това, клавиатурата е с големи бутони и апаратът се зарежда много бързо. Мога да го включвам направо в зарядното на телефона си или да използвам външна батерия. Това, което най-много ми харесва в устройствата на Daisy, е, че издържат дълго на батерия и са изключително лесни за работа.